това видео, то ще бъде посветено на едно българско събиране, наречено Гергьовско хоро. Това се провежда всяка година в периода на Гергьов ден. Тази година е малко по-късно, тъй като Гергьов ден съвпадна с коронацията на краля и не бяха разрешени такъв тип събирания по парковете в Лондон. Провежда се в различни паркове на Лондон. Тази година ще бъде в района на Тотнъм. Както виждате, аз съм с раница. Ето тук отзад може да я видите. Сме си подготвили различни неща за хапване, за пиване. Всеки ще донесе по нещо. Накратко за хорото, всъщност се събираме всички фолклорни групи от Лондон, където се играят много народни хора, танци и също така има всяка година различен фолклорен изпълнител. Чакам мои приятели, които ще минат да ме вземат всеки момент с таксито и потегляме натам. Смятам, че ще бъде доста интересно и доста забавно, така че може да продължавате да гледате. Вече сме в парка. Има доста хора вече пристигнали, като гледаме. Така че очиваме и ние да се присъединим. Идете, идете. Ето тук се позиционирахме директно срещу сцената. Оказа се, че сме първи от нашата група, така че запазихме места и ги очакваме.
по един, които сте там, някъде, на пикник. Днес е часът да покажем на България, че ценностната система ще ѝ се съхрани от Лондон. Чакам ви да го направим. Няколко дни след Гергьовденското хоро е вече, обработвам влога, завършвам това видео и всъщност видях, че не съм снимал кой знае колко много, но все пак се надявам да съм ви допренесъл за атмосферата на забавлението, на народната музика, да сте се така вписали в... да сте се впуснали в това преживяване. Беше много весело, играхме страшно много хора, беше много топло, поизпотихме се. Так му да свалиме някое друго килце за лятото. Това е всъщност и причината да не съм снимал много видеа. Радвам се на всички вас, които изгледахте това видео до края. Ако съм пропуснал нещо, да ви информирам относно това за народните танци, къде се събираме, къде играем. И ако някой има интерес, общо взето всичко свързано с това, а и не само, може да задавате в коментарите, отключени са. Задавайте каквито желаете въпроси. Ще се радвам да бъда полезен на някой. Също така да напомня и разбира се, ако все още някой не се е абонирал за канала, че може да го направи, както и да ударите един палец за подкрепа. Благодаря и до следващото видео.